Здравейте! Вие гледате Светът и ние, за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес темите са европейски. Първо актуалната. Може ли регулирането на социалните медии да бъде демократично? И още ще разберете каква е френската връзка в марсианския проект на НАСА. Започваме с новини от нашия континент. Продължава съдебната битка на правителството в Нидерландия да не бъде отменен вечерния час. В апелативния съд в Хага тече изслушване. Горната камера на парламента се обсъжда законопроект, който би дал правомощие на правителството да запази вечерния час. От въвеждането му в края на януари са издадени 25 000 глоби за нарушаването на мярката. За поредна нощ Барселона се превърна в арена на сблъсъци между полицаи и протестиращи. Хиляди демонстрираха в подкрепа на арестувания рапър Пабло Хасел. Испанският премиер Педро Санчес предупреди, че няма да се толерира никаква форма на насилие. Протестиращите получават все по-голяма подкрепа от сепаратистските формации. Опасенията на управляващите са, че скоро случая Хасел ще придобие политически измерения. В опит да съживи културния сектор, Франция планира да разреши провеждането на експериментални концерти и фестивали през пролета. Условието е на тях да присъстват не повече от 5000 души, за всички зрители да има седящи места и да се спазва дистанция. Носенето на маски ще е задължително. За март в Марсилия са планирани два концерта. През април ще се проведат в Париж. На последното си заседание депутатите от Европейския парламент дискутираха ролята на социалните медии и възможностите за контрол върху тях. Сред темите беше и в каква степен платформите могат да влияят на ключови процеси, като избори, формиране на мнение и поведение на цели обществени групи. Валерий Маринов проследи дебата. Едва ли някой е очаквал точно това? Американци да штурмуват собствения си парламент в деня, когато този парламент одобрява избора на американците за следващ президент на страната. Датата е 6 януари. Тези събития още не са отшумели, когато социалната мрежа Twitter сваля профила на все още действащия президент Доналд Тръмп, защото, както от Twitter са преценили, той насърчавал штурмуващите Капитолия. След няколко седмици, Сенатът на Съединените щати няма да събере достатъчно гласове за втори импичмент на Тръмп по обвинение за подбудителство на вълненията. Тръмп вече е в историята, но проблема е реален и остава. Всесилни ли са социалните мрежи? Как влияят те на обществото и на демократичния процес? Не се ли превръщат в нова категория цензури? И този проблем стои на масата вече няколко години. Това, което се случи от другата страна на Атлантика, трябва да информира нашия дебат в Европа, че нашите демократични общества не са имунизирани срещу вредното влияние на речта на омразата, дезинформацията, фалшивите новини и подбудителството към насилие. Тези събития също така хвърлиха светлина върху нарастващото значение на онлайн платформите и социалните медии за оформянето на обществения дебат. За по-малко от две десетилетия социалните мрежи извървяха пътя от това да са върховното благо, хората да споделят личния си живот и преживявания, до канал за комуникация, където дезинформацията и фалшивите новини делят едно поле с качествената журналистика. И границата между едното и другото съвсем естествено се размива. Вярвам, че трябва да въведем ред в дигиталния израз на демокрацията и да сложим край на дигиталния див Запад. Това, което е незаконно офлайн, трябва да е незаконно и онлайн, но ние също трябва да работим, за да възстановим доверието на гражданите. Фактите са на всички. Мненията са на отделния човек. Това разделение беше нарушено и може да бъде поправено, ако има доверие в науката, във властите, в обществото. Всички ние също така имаме важна роля в това. Европейският съюз е наясно с силата на големите технологични компании в глобален мащаб и в икономиката, където Маргарет Вестагер, като еврокомисар, направи доста за ограничаване на тяхното влияние, и за формиране на общественото мнение и нагласите в обществото, където Фейсбук и Твитър играят действена роля. Преди два месеца, през декември 2020 година, Европейската комисия предложи два документа. Първият от тях, План за действие за европейска демокрация, беше насочен към насърчаване на провеждането на честни избори,
укрепване на свободата на медиите и борбата с дезинформацията. Не на последно място – дезинформацията в изборния процес. Втория документ целеше да се засили демократичния контрол върху социалните мрежи. Трябва ни по-строга регулация, по-приложими ангажименти и по-голяма отговорност на играчите в дигиталната сфера. Ние предложихме законодателен акт за дигиталните услуги, който ще увеличи отговорността на онлайн платформите и ще изясни правилата за премахване на незаконно съдържание, това число реч на омразата и подбуждане към насилие. Това е новаторско предложение, което ще ни даде средствата за по-добър мониторинг и прилагане на ангажиментите на онлайн платформите. Спешно се нуждаем от тези правила и сме готови да работим с страните членки за приемането на този закон. Дали обаче няма да се окаже, че човек полека губи контрол над информационните технологии? В основата на социалните мрежи стоят алгоритми, които работят по своя си логика. Проблемът е, че ние внезапно ще разберем, че зад социалните мрежи или компаниите, които ги притежават, има скрит посредник. Скрит посредник – алгоритъмът, който контролира всичко. Има контролиращ собственик. Тези алгоритми контролират демокрацията, следвайки външни интервенции със скрити правила и отсъствие на демокрация. Не можем да се оставим в ръцете на социалните медии. Трябва да си върнем контрол. Европейския съюз смяташе, че с съвместната регулация и саморегулацията, както и с обществения контрол, ще може да овладее разпространението на зловредно съдържание. Още повече, че компании като Facebook, Google, Microsoft, Mozilla и Twitter подкрепиха кодекса за добри практики срещу онлайн дезинформация. Саморегулацията обаче може да се окаже прехвърляне на особена власт в ръцете на социалните мрежи, рискът те да се превърнат в новия цензор. Събитията в Съединените щати са момент на осъзнаване, защото ни напомниха за силата на Twitter, Facebook и други технологични корпорации. Също и това, че те могат окончателно да премахнат акаунт на действащ президент, въз основа на неясни критерии и неясен надзор, и това наистина е тревожен факт. Въпреки че вярвам, че трябва да бъде предприето действие срещу президента Тръмп за безотговорното подбуждане към насилие, крайно време е да бъде овладяна необузданата сила на дигиталните корпорации. Някои хора мислят, че ние можем да решим проблема, който тези компании създадоха, като ги помолим да цензурират вредно съдържание по свое усмотрение. При демокрацията това не е вариант. Но добрата новина е, че има лесно средство за справяне. Нека забраним бизнес модела, основан на наблюдението, като започнем с забрана върху таргетираната реклама. Това лесно може да стане с законодателния акт на дигиталните услуги. Каквото и да правим, ние трябва да поддържаме принципа на свободата на словото. Аз не искам да създаваме Министерство на истината. Това е основният принцип. Свободата на изразяване трябва да бъде нашата отправна точка. Европейският съюз трябва да наложи на платформите задължението за универсална услуга. Тъй като тези компании са пощенските кутии на 21 век, ограниченията върху свободата на словото трябва да са изключение. Всичко останало може да отиде в съда, пред съдиите. И това се случва в страните, където има върховенство на закона. Има страни, където цензурата е забранена от Конституцията. Нека това стане и в Европейския съюз. Ротационният председател на Европейския съюз, Португалия, поставя проблема с демократичния контрол над социалните мрежи сред своите приоритети. Президентството ще бъде домакин на дигиталната асамблея през юни в Лисабон, където ще се дискутира дигиталната демокрация и дигиталните права. Президентството възнамерява да консолидира идеята, че Европа е еталон в дигиталната ера, че нашите ценности и начина на правене на бизнес са конкурентно предимство. Ние искаме да поставим тази идея в центъра на дигиталната стратегия на Европа за следващото десетилетие. Също така, президентството ще проведе конференция на високо ниво за бъдещето на журналистиката и нейното взаимодействие с изкуствения интелект, със специален фокус върху роботизацията в създаването на новини.
Все пак човечеството не гледа само в мобилните си устройства, а и нагоре и към небето. Предполагам и вие се вълнувате от кацането на робота на НАСА на червената планета и очаквате нови снимки от нея. Във Франция вълнението е още по-голямо, защото американският проект има и френска връзка. Каква е тя, ще ни кажа сега Никола Стойнов. Здравейте, Никола. Защо французите следят с особено вълнение изследователската мисия на НАСА на Марс? Здравейте. Като цяло във Франция вълнение не липсва. Било то заради COVID, било заради ваксините, било спортни, тъй като само преди около един час Матьо Февр стана световен шампион в гигантския слалом и така спечели втората си титла от първенството в Италия. Иначе вчера беше наистина много специален ден за френската аеронавтика, тъй като мисията на Марс е доста тясно свързана с френската научна мисъл. Така наречения SuperCam, така е кръстен апарата, който ще направи изследванията по време на тази мисия в, на червената планета, която ще трае между другото 10 години. Но за какво става дума? SuperCam е изобретен главно в Тулуза, разбира се, в тясно сътрудничество с Съединените щати, между Съединените щати и Франция. Той съдържа 4 основни компонента. Апаратът е изключително сложен и изключително прецизен, връх на научната мисъл и на производителност, и на производството, разбира се, защото това е нещо изключително фино. Той е така нареченото око на тази мисия. Различава, има специална камера, която различава детайли до 100 микрона. Снима цветно, което за първи път ще имаме цветни кадри, цветни снимки от Марс. Съдържа мощен лазер, който фокусира енергията си на площ по-малко от 1 квадратен милиметър, където може да изпари скала при температура около 10 000 градуса, тъй като основната цел е да бъдат взети проби от скалите на Марс, където да, и да бъдат направени, те да бъдат изследвани, за да се разбере евентуално какъв живот е имало на червената планета и изобщо доколко го е имало. Невероятно прецизни спектроскопи са така. Да, благодаря за тази информация. Ще следим с интерес тази мисия. Благодаря ви. Това беше и всичко за днес, и за тази седмица. Светът и ние ще отново с вас от понеделник, точно в 16:40. До тогава цялото ни съдържание на разположение във Facebook и на сайта на БНТ. Довиждане и хубав уикенд!